Арена Армеец или вторият най-важен момент в кариерата на Примата. Минути преди едно от най-големите музикални събития на годината, отиваме на живо при Антон Хикимян. Антоне, добър вечер. Пълна ли е вече залата? Добър вечер, Юксел. Добър вечер на всички зрители на BTV. Концертът на голямата Лили Иванова тази вечер обещава да взриви зала Арена Армеец. Билетите са продадени. Няма билети от седмици. Дори тези зад сцената, която виждате зад мен, са продадени на извънредна продажба на по-ниска цена, но въпреки това хората ще гледат Лили Иванова в гръб, но са тук, за да я гледат. А залата към този момент продължава да се пълни. Очаква се близо 15 000 души да бъдат тук тази вечер. Всичко това прави събитието уникално, защото първо, Лили Иванова е първият български изпълнител, който ще пее на зала Арена Армеец и се е осмелила да направи самостоятелен концерт. И второ, залата е пълна до пълния си капацитет. Тази вечер Лили ще излезе и ще бъде на сцената с 30 музиканти. Те ще дишат на нея заедно с певицата. А това, което очаква зрителите като изненада, е специалното участие на Марио Скуркински, но какво ще бъде то, остава в тайна, поне за сега. Зрителите след малко ще видят Лили Иванова какви бяха емоциите на певицата часове преди големия концерт. Вижте от репортажа, който заснехме заедно с оператора Валю Николов. Любовта е поле над бездна. Тези три думи трябва. Обясних вече какво трябва. Аз получавам това, което искам ефекта. Чак на следващото изречение. Лили е така. Перфекционист дори в детайлите. Лили, кажи ми как си минути преди концерт. Големия концерт, за който говорим толкова много време. По-добре е да не ме питаш. Няма да ти отговоря как съм. Притесняваш ли се как си? Сега има такава емоция в мене винаги и ако аз не се притеснявам, няма смисъл да излизам на концерта, на сцената изобщо. Между ноти и текстове по време на репетиция и преди концерт, до Лили неизменно намира място малко бурканче с мед. И преди репетиция, и преди пеене трябва да бъда гладна. А ако съм съвсем гладна, вече нямам тяга, нямам сила, затова меда ми дава тази сила. Преди това, разбира се, съм яла и малко шоколад. Но общо взето, докато свърши концерта, това е моята храна. При мен няма тайна. Аз не обичам много да обяснявам. И какво значи това? Сега да изпеем златните хитове. Аз бях на концерта на Стинг, бях на концерта на Гага, на Мадона и на всички така известни певци, които съм имал възможност да ги слушам. Хората си купуват билет и не питат какво ще изпее певицата или певец. Аз отивам, защото ми харесва този певец. Няма нужда да обясняваме с какво ще сме облечени, с какво ще сме съблечени. Важното е да пееме. Лили Иванова неведнъж е казвала, че голямата й мечта е да пее в френската зала Олимпия. Тя се сбъдна, а сега е на път да се сбъдне и другата е голяма мечта да пее в най-голямата зала на България и то пред българска публика. Всички зрители на BTV ще могат да видят атмосфера от уникалния концерт на Лили Иванова в късната емисия Новини, а тези, които не са сред 15 000 души, които вече се събират в зала Арена Армеец, ще могат да гледат концерта на Лили Иванова на 24 декември само по BTV. Точно така. Благодарим ти, Антон Хикимян.